Обратно у нас от декември пътуването в градския транспорт на Пловдив ще става изцяло с електронно таксуване. Това съобщи кметът на града Костадин Димитров. Новите карти ще се издават в транспортните бюра. Пластиката ще струва 3 лева, тя ще може да се зарежда, а цената от 50 лева на месец за сега се запазва. Новата електронна система включва още електронен билет, при който таксуването ще става с банкова карта, онлайн приложение на телефона или смарт-часовник, които ще се доближават до валидатора в превозното средство. Обмисля се цената на билета от шофьора да бъде по-висока.